Ето къде се качихме, на върха на Родопите. Момчиловата крепост. Има някакъв гарва. В принцип, аз не знам къде съм в момента. Ето, може да видите. Тук и аз не знам къде се намирам. Вижте, на върха са на Родопите. Обаче, ей, там се вижда Снежанка. Напред сметка на колко съм нависок. Гордо, колкото е Снежанка, само че ей, това цялото долу от пътя сме го изкачвали пеша. Така че, айде! Време за влог. Дойдохме от Сопот до Момчиловци да видим на Ненчо музея на илюзиите. Исках се видя с Друмев и се срещнахме на някакъв случайен късмет на центъра и се снима с него. И сега сме на върха на Момчилово и вода. Искам да кажа, че снимам никаква идея къде са. Погледнете. Тук сам в дън горите ти лейс и просто няма какво да коментираме. Айде ще видим. Другото виж сега, докато си говоря с вас, ще слезам надолу. Вие моите не ми вярвате, че съм се снимал с Друмев, ма ето тук ще ви излезе снимка. Ето тук в този гъл. Между другото няма нищо общо с YouTube. В YouTube маса правена олигофрена, ма на живо си е много добър човек. Между другото му казах, нали, че само така, рой, и той ми вика, маска ти два да скачам на Сочурим не беше ли там, аз му викам, че нали тогава съм нямал Instagram, аз не знам, що не съм имал Instagram. Той ми вика, ми ти трябва, направо го три. И някакви такива. Между другото не беше с Боряна, беше с някакво друго момиче. Ма аз между другото видях джипа и викам, това е Друмев. Ма като видях момичето, викам, не, не е той. И се отказах, ама после имаше един ресторант, тъде много го рекламира. И го видях, че се качва нагоре и го изчаках да слежа, да не съм нагъл. Между другото, утре ще ходим на Ягодинската пещера. Ще снимам там как се катера по скалите. Да не набарам някоя мечка, защото, нали, виждате къде съм. Има само 5-6 парапета, такива деца на моя отговорност. И не ми скочи една мечка, сега ще бягам с 300. Така че айде ще се видим до вечера на вечеря. Аз ще сложа музика, вие си говорите. А то тук само тоалет не имам. Не, най-по-малко за една почта.